Утре ще се състои второто издание на Международния конгрес за етажната собственост, възможности за социално и предприемаческо развитие. В студиото имаме гости. Това е Марио Понте. Той е председател на Националната асоциация на мениджърите на етажната собственост, организатор на конференцията утре, и Траян Митев. Той е маркетинг директор на асоциацията. Здравейте, добре дошли. Добър ден и благодаря. Здравейте от мен. И така, в същото студио преди година, може би, си говорихме по темата. Да кажем, има ли промяна, придвижване напред в управлението на етажната собственост в България? Allora, grandi progressi nell'amministrazione di condominio non ce ne sono ancora stati. Големи прогреси, предвижвания в управлението на етажната собственост не се случиха. Però stiamo lavorando bene e devo dire grazie al governo perché è sensibile. Обаче все пак работим добре и бих казал благодарение на правителството, защото е доста чувствително на тази тема. E nel congresso che si svolgerà domani avremo l'interessante partecipazione di due grandissime associazioni italiane. В конгреса утре ще имаме участието на две големи италиански асоциации. Con una promuoveremo l'aggregazione dei piccoli proprietari immobiliari, la UPI. С едната ще предвижим напред събирането на асоциацията на дребните собственици на недвижими имоти, която е нашата нова тема в този конгрес. Invece con l'Associazione Nazionale degli Amministratori Condominiali, la più grande d'Italia, promuoveremo i corsi di formazione insieme a Bulgaria e Ungheria. А с най-голямата асоциация в Италия за домоуправители ще организираме обучителни курсове заедно с Унгария, Италия и България. Questi corsi di Отново говорите в бъдеще време, обаче ще организираме обучителни курсове. Има ли някакви реални стъпки в тази посока, да бъдат подготвени хора да управляват, да се грижат за управлението на етажната собственост у нас? Sì, allora verrà proprio in questa occasione la responsabile internazionale di ANACI. Ще дойде точно отговорният човек на международно ниво на АНАЧИ, която е тази италианска асоциация, която има грижата да организира тези курсове. Вече сме във връзка с Унгария и сме готови да тръгнем. Защото per Erasmus са нужни 3 страни да участват. Минимум. Заедно с Унгария ще направим такава тристранка и ще започнем да обучаваме хора. Какво образование трябва да имат те до момента? Какво трябва да са завършили, за да се включат в проект? Allora, devono avere sicuramente come minimo un'istruzione di media superiore, quindi devono essere diplomati. Трябва да са завършили средно. Ma non è detto, può farlo chiunque che abbia una capacità di fare elaborazioni matematiche, quindi... И общо взето всеки може да го прави, който има така познание, афинитет към математиката. Intanto i corsi saranno svolti su 3 livelli di formazione. Обучението ще е на 3 различни нива. Un primo livello di formazione per chi amministra il suo palazzo dove vive. Първото ниво е за този, който се занимава със собствения блок. Un secondo livello per chi amministra più di 80 appartamenti nel palazzo. Второ ниво за тези, които се занимават с управлението на повече от 80 апартамента, защото тук има такива сгради. Che abbia delle conoscenze anche ingegneristiche e architettoniche. Трето ниво е точно професионалните домоуправители, които имат и инженерни познания и разбират и от архитектура. Това ще бъде пилотен проект. Колко души ще бъдат обучени по него? Come minimo potranno essere formate 20 persone, ma potranno essere... Минимум може да са 20, но може и да стигне до 100. Въпросът е да се извървят стъпки. Io ritengo che a Sofia occorrano almeno 2000 amministratori professionali. Аз смятам, че следващите 5 години на София са ни нужни поне 2000 професионални домоуправители. Non si può pensare che ci siano degli studi di amministrazione che riescano ad amministrare 1000 palazzi, non è possibile. Защото не може да се мисли, че има фирми, които управляват повече от 1000 сгради. La formazione vuol dire preparazione delle persone, dei professionisti.
la preparazione del professionista vuol dire un particolare riguardo ai costi e conseguentemente vuol dire risparmio per l'utenza, risparmio per il condomino. Идеята е, че когато имам професионално управление, чрез обучението един човек може да води етажната собственост така, че да не се утежнява бюджета на етажната собственост, когато има прозрачно управление. Какво най-много куца на нашата етажна собственост, на нейното управление? Какви са най-първите и основни задачи, с които трябва да се заговят професионалните домоуправители? Allora, la cosa principale e la cosa più distorta in Bulgaria è che ci sono molte Това, което най-много куца е, че има много условия за конфликт на интерес. Un amministratore condominiale non può essere contestualmente e contemporaneamente titolare di un'impresa che svolge manutenzione. Домоуправител, който се занимава с управлението на етажна собственост, не трябва да има фирма, която да е доставчик на същата етажна собственост, примерно фирма за почистване. Lo dice la parola stessa, è un amministratore, quindi lui deve amministrare. Тоест, да, той е, самата дума казва, че е управител, т.е. той представлява и управлява етажната Se il собственост. lavoro viene fatto in modo serio e professionale, il condomino ne ricava un grande risparmio e a parità di costi un lavoro effettuato molto meglio. Ако управлението се върши по добър начин, не се утежнява в крайна сметка бюджета на живущите, а се получава много по-добра услуга. Le ditte che lavorano per il condominio devono essere in concorrenza per avere il miglior risultato al minor costo. Фирмите, които се занимават с това, трябва да са в конкуренция, така че да се получи най-добрата цена и най-доброто качество. Per cui non può essere lo stesso amministratore che gestisce le ditte che fanno i lavori per la И за това не може самия управител да държи фирмите, които са доставчици в тази собственост. Има ли голям проблем с контрола за това как се грижим за жилищните сгради, в които живеем? Интереса per il controllo negli edifici di condominio. Как може да бъде подобрен този контрол, Come può essere migliorato quel controllo? controllo di che tipo? за да поддържаме сградите си? Di mantenere gli edifici. È proprio il compito dell'amministratore condominiale quello di garantire questi processi di rinnovamento. Ами точно управителят е този, който се грижи така да промотира поддръжната дейност и ремонтните дейности. Come si fa? È ovvio che chi deve spendere dei soldi li spende sempre malvolentieri. Този, който трябва да похарчи пари, така или иначе ги похарчва, искайки не искайки. Io sono genovese, quindi sono parsimonioso, soldi non ne voglio Той, spendere. понеже от Генуа, там им се носи славата, че са по-така Però è стиснати. anche vero che chi più spende si dice in Italia meno spende. В Италия се казва, който повече харчи, по-малко харчи. Там сте стиснати, а тук хората казват, че нямат пари да отделят за поддръжка на домовете. Esatto, però il problema è così fatto. Da. Non avere soldi basta mettere 20 stutинки tutti i giorni dentro una bottiglia. Ами да, но става дума за 20 стотинки на ден в една бутилка или нали в каса и на края на месеца се събират толкова пари, Se колко са нужни. l'amministratore condominiale lavora bene come deve, Ако управителя работи както alla трябва, fine dell'anno il condomino deve ottenere un risparmio, non una в spesa. края на годината живущия трябва да получи дори спестяване, а не нали. La spesa dell'amministratore deve essere compensata dal risparmio che fa ottenere l'amministratore. Тоест, това, което живущия дава като разход, трябва да бъде компенсирано с това, което му се спестява доброто Questo управление. avviene in tutta l'Europa, dalla Germania all'Italia alla Spagna. Това е по цяла Европа, Западна Европа. Qui c'è purtroppo la paura del condomino, dice ma io spendo 5 leve, 2 leve, quello che è. Тук хората се казват, тук да, защо да ви давам по 2, 3, 5 лева нали, на L'amministratore управителя. deve essere un amministratore, quindi deve gestire i tuoi soldi e farti risparmiare. È come Обаче dare i управителят soldi- трябва да управлява средствата, банка. които даваш, нещо като банка, нали, и да ги управлява, нали, да се грижи с тях. E un altro aspetto molto importante è il fondo di rinnovamento. И много е важен фонда за обновяване, ремонт и Il обновяване. fondo di rinnovamento, a mio avviso, deve essere considerato come un fondo pari a quello che si può versare in banca. Uno deposita dei soldi, se ne va se li riprende. Това за него е точно такъв фонд или депозит, какъвто има в банка. Някой нали, дава пари и после, когато си тръгва, си ги взима обратно. Qui in questo c'è difficoltà nel farlo capire alle И persone. тук е проблем да го разберат хората. Нали. È un deposito, sono soldi tuoi, non te li toglie nessuno. Това Se е non депозит. spendi, li riavrai quando te ne vai. Ако не ги изхарчиш, си ги взимаш, когато си тръгваш. E in questo deve anche
l'area notarile, i notai devono essere interessati in questo processo. И също и нотариусите трябва да са заинтересовани в този процес. Утре ще бъдат обсъждани и евентуални законодателни промени за това да има у нас професионални домоуправители и професионални менеджери на етажната собственост. Благодаря ви за този разговор. Направихме анонс към утрешното събитие. Чухме Марио Понте, председател на Асоциацията за управление на етажната собственост, и Траян Митев, който е маркетинг директор на същата асоциация. Благодаря.